Искам да говоря за едно опасно вярване, което видях да се разпространява онлайн в моята лента, а именно, че душата ти е избрала страданието. Повечето хора не осъзнават, че има два пътя, по които една вяра може да поеме. Свидетелството води до яснота. Яснотата води до вяра. Виждаш го, усещаш го, преживяваш го. Вашия собствен опит става доказателство. Ето как истината се стабилизира. Това е видяно в реалността. Но след това има и този друг път, който предполагаме е духовна атака. Това е. Вярата води до страх, а страхът води до срив на свидетелството. Тя иска да повярваш преди да си видял каквото и да било. Тя заобикаля твоя личен опит и се опитва да наложи страха като доказателство. Твоето свидетелство бива потиснато от емоционалния шок. Точно така действа идеята, че душата ти е избрала страданието ти. Не можеш да го видиш в собствения си живот. Не можеш да го потвърдиш чрез собствения си опит. Можеш да го приемеш само ако си готов да скочиш сляпо във вярата и страха. Тази инверсия е показателната. Истината укрепва свидетелството. Атаката го дестабилизира. Ако едно убеждение може да оцелее само чрез страх и не може да бъде осъзнато без да ви срине, това не е мъдрост, а програмиране. Избери свидетеля пред страха. Изберете яснота пред колапс. Душата ти не е избрала страданието, но ти е избрал да се издигнеш над него.